Уважаеми гости и жители на село Новоселяне, скъпи участници в четвъртия фолклорен събор в чест на Васил Левски. Днес в село Новоселяне беше проведено четвъртото издание на фестивала, което протече много спокойно, с много музика и с много настроение. Радвам се, че много участници взеха така участие в този фолклорен събор и от година на година той се разраства. И дай Боже да продължи още дълги години. Искам да благодаря на всички, които отделихте от свободното си време и дойдохте тук да почетете един велик герой, апостола на свободата Васил Левски. Наистина това, което той е вършил и достойно се е борил за свободата на нас, неговите потомци, ние днес доказахме, че наистина ние сме негови потомци и наистина се прекланяме пред него не само с цвете, но и с песен. С песен, която вие, неговите потомци, изказахте от своето сърце и душа и представихте тук на нашето внимание вашите хубави песни от различни краища на страната и внесахте малко ведро настроение в така загиващото, мога да кажа, вече село Новоселяне, което наброява едва около 30 души. Благодаря на всички, закривам четвъртото издание на фолклорния събор в чест на Васил Левски, Новоселяне пее 2021. Благодаря на всички и до нови срещи!